Оф, ясно е, че е оф. Служи го на ум. Имам. Нека тука... На микрофонче. Не, като картинки. Имам едно микрофонче. Къде си ти го пусна с вами? Не, знаеш, ме чуваш. Ма няма око тук, бе. Да ме виждаш. Вижда камера. Пак ли ти говориш? Пенео. И Пенев. Знаеш как се казва този генератори, бе, човек? Не. Пе. Исках Thousand of Times да ти го снимаме това нещо. Значи там където работя, се предполага, че не идва електроенергия от космоса. Има генератори. А тя генератори са, да речем, 5-6 метра на 2 метра на 2 метра. Кубик това. Ако разбираш, защото си глупав, знам, че си глупав. Ало! Да, бе, чуваме те. Да, бе, чуваме те. Просто видео няма. Ами, не ми казах ти как да пусна видеото. С какъв телефон си? Sony Ericsson. Sony или Sony Ericsson? Ами, май само Sony. Sony, да. Нормално е да е. Мисля, че Ericsson се предадоха. Сега някъде там в това... Коки! Ой! Ти си хубав, не си като луно и другото там. Да, знам, че съм по-красив. Аз съм по-красив и от тебе, между другото. Това не е проблем. Моля? Добре, няма да го казвам. Ама аз не съм красив, Ники. Ама аз съм по... Значи аз съм по-красив. Няма значение, аз съм най-красивия. А тъй, Мегенчо и по-красив от мен, моля ви, забравете. Ама пусни видео. Добре. Ами, значи трябва да е в скайп сигурно, не? Ами, има ли... Не, телефонът ми е телефонът за... Телефонът ти е разкошен. За, само за. Без нищо друго. Да, бе, е разкошен, да. Чакай. Той трябва и аз да съм разкошен, за да става каквото и да е, бе. Ми ти имаш... От нас тримата ти имаш най-хубавия телефон, така че ти си най-як. Просто ако можеш да пуснеш видео, ще те признаем. Чакам. Аз съм полегнал, в смисъл. О, не, не трябва да пиеш легнал. Никога. Да не се задавя ли? Ами, съвкупност от съображения. Добре, Ники, къде да отида? Fucking else? I just find it. Ти трябва да имаш и предна и задна камера и да пуснеш една от двете. Да, бе, има. Аз знам, че има. Е, какво? Ти нямаш? Няма. Spotify нещо. Skype. Вече. Tomorrow, I'm gonna get tomorrow. Крато сте спял, пусни видео. Tomorrow. Какво пуснах сега? Пуснах ли нещо? Добре, пуснал за едно в гащ. Тук ми дава сега нещо. Мужки ще бъде! Мраза те и те обичам. Ама повече да мразя, май. Защото си гаден. Ти разбираш, че си гадно копале мръсно и те мразя и ще ти извия врата. Ама и те обичам, защото си хубав. Гъс! Нещастен. Чакай малко сега. Генчо, на тебе ти го казах. Геннадий... Да, как се казва? Как се казва улицата? Олдуич. Не Олдуич. Е, преди малко те казва. Улич, бе, тъпън! Как се пише? Колко мозък имаш в главата си? Улич! W, 2 лота,
Л, пак W и C, H. Сега, дали ме разбра? Ага. Има ли? Сега ще отида в един металски магазин. Ама къде е това видео? Видеото пусна ли го? Не. Няма шанс. Честно, ти казвам, ще убия. Я виж на кой номер си? Я виж на кой номер си? Я погледни някой номер на улицата, на сграда. Марк и Спенса. Fuck off. Ами има само реклами, няма номер, бате. Има ли един голям комин? Я виж един голям комин, има ли? Не, не. Голям комин? Е, при мен има голям комин на Google Earth. Има. Всякъде има голям комин. Има панно. Е, пусти видеото, бе, човек. Ами търси го, бе. Търсиш, дърдориш по телефона. Чакай. Кольо. Да, аз съм Кольо. Остегвано и другото. Ами аз съм го оставил, аз знаеш, че го мразя. Сега в момента, когато сложих Skype, ми излезе малко екран.